Ей, йоу! Рапер Так 24. Респект на Bulletproof за тага. Внимание! Слушайте! Занимавам се от доста години. Бях малък, пушех поста и вкарвах рими, драсках графити, София Сити. До тогава не знаех, че живота е доста шити. Един ден реших нещо да напиша, нищо не излезна, оставих бита да подиша. Сега ме питат кога рапа ще втръсне. Отговарям, когато ада замръзне. Доста време го правех за спорт, сега е време да направя дядо си горд. Ще ти кажа как почнах да реда. Беше след като прочетох Дядо Йоцо гледа. Не съм косама, моята е бая гигантска. Чувам в космоса, викай ми Валя балканска. Картината е жалка, родопска гайда вика, че е шотландска. Три багреника е окраска, виси по балконите. Продължавайте с изменението в законите, докато населението не изгоните. Братя и сестри, трябва да помните, нашата родина не е мъртва роднина. Тук сме от 681 година. Сега ще ти кажа какво знам бе. България, нямаме изгубено знаме. Затова съм с двата крака в трака и безкрайна рима. Цветовете на байрака от райня княгиня, бяло, символ на чистотата. Жалко, че тирани управляват ни страната. Зелено за природа и земята. Жалко, че да строят и сякоха гората. Жалко, че червеното е за недобротата. В делата виждам простотата в очите на децата. Младежта копира филмови икони. Нямаше да сте живи по крумови закони. Често казано не гледам комиците, пускам новините и се смея на политиците. Бедно тия душия, трябва ни безплатен лек. Аз съм готов за нов златен век. И следващия рапер Так е братовчет ми. Split motherfucking kid. Разцепи ги на две, брат.